Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ева Веселинова. Показахме ви, че генеричното лекарство е абсолютен еквивалент на по-скъпо струващите оригинални такива, само че на много по-ниска цена. Също така стана ясно, че по закон фармацевтът няма право да заменя предписаното от лекаря лекарство. Какво обаче се случва на практика? Вижте сега. Имате ли този антибиотик и каква е цената му? Имаме го 35,74. А негов генерик имате ли? Има български вариант, 7 таблетки, 11 лева и 15 стотинки. Това е като копие. А това по-лошо ли е? А това не е копие. Добро. Просто казвам, че е същото. Ако искате да не давате На много по-ниска цена. Да. Просто техниката за изготвяне предните. А ефектът е абсолютно същия. Да, ефектът си е същия. А по принцип по-добре ли е да си последвам рецептата или... Аз имам право да ви давам заместване. По принцип не би трябвало да давам, но ако вие желаете да бъде по-евтино, мога да ви го дам. Просто е двойно и тройно по-евтино. Има фармацевти, които заменят в аптеките лекарства. Вие казвате, че това е незаконно. Могат да заменят така наречените лекарства без лекарско предписание. Ако вие отидете в една аптека и кажете искам нещо за глава или за зъбобол, фармацевта може да ви предложи различни търговски марки, съдържащи едно и също активно вещество, но те задължително трябва да бъдат без рецепта. Добър ден. Да попитам, имате ли този антибиотик и каква е цената му? 35 лева. 35 лева. 35 лева. Имам. 36 и 70. 36-35. Каква му е цената? 4 часа 37 лева. А генерик негов има ли? 12 лева. 12 лева? Да. Толкова голяма разлика. Да, определено. Българския вариант е 11,50. А имате ли негов генерик? Да, левофлоксетин има на пазара много. Това струва 11 лева. И левоксата, която е на... Добре, аз ако искам, мога ли да си взема примерно генерик? Да, можете да си вземете смисъл да дадем, което кажат двете. Това е вече ваш избор. Изписан е този, а вече аз ви предлагам варианти на същата съставка. С рецепта няма право, защото трябва да имате предписано лекарството от лекаря. Това може да се промени с законодателни промени. Има ли стъпки в тази насока? Да, има първи стъпки. Вероятно на есен ще бъде предложен в парламента пакет от промени в Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина, където едното от мерките, която е заложена, е възможност за замяна в аптеката на генерични лекарства. Тоест ще се узакони това, което така или иначе вече се извършва във всяка една аптека. Абсолютно същата субстанция като антибиотик. Същия ефект. Същия ефект и като действие. Не бих казал, че ще усетите някаква разлика. Тогава ще попитам лекаря дали може да го заменя, дали е подходящо. Не дали е подходящо, дали по принцип да си вземете аналог на други фирми, които са по-евтини. Иначе като активна съставка е едно и също. Той много добре знае, че на пазара се предлагат и други варианти, но е изписал този. Сега... Но иначе едно и също ли? По принцип, да, като действие трябва да е едно и също. Много е важно и това трябва да се знае. Значи, ако няма генерични продукти, то няма да има и иновативни такива, защото генеричните продукти освобождават, като спестяват средства, освобождават възможност да се купуват с спестените средства скъпите нови терапии, Нови формули. Да. Тоест, все пак генеричните лекарства спестяват средства не само на пациентите, но и На всички. На системата. Значи те спестяват на пациенти, на здравната система. Пациентите да не се страхуват от генеричните лекарства и винаги, когато им предстои да бъде предписано лекарство, да питат има ли по-евтин генеричен еквивалент. А ние от Господари на ефира ще се обърнем към министър Москов и ще го помолим най-накрая въпроса да бъде уреден законово и изписаните от лекарите медикаменти да могат да се заменят в аптеката спрямо индивидуалните нужди на пациента и неговите финансови възможности. Зоев, запомни едно! Лекарствата ми са абсолютно същи като лекарствата ти! Лекарствата ми са абсолютно същи като лекарствата ми! Стабилен. Още следващия път ще попитам лекаря си за генерик на конски успокоителни. За един приятел, не за теб. Ти имаш ли останали живи приятели още? Останаха ли ти? Имам. Къде се събират? Събират се. Не е като едно време,
Скъпи приятели, Ева продължава да следи темата, а ние продължаваме на законодателна вълна.